Здравейте, твичери! Историята за 3-метровия сом направо ме подводява заради това. Грабваме яките такъми и отиваме да търсим чудовището, което ядеше сомчетата, които ние хващахме в предишния клип. Сома изяжда сомове по 2 и 5 кг. Наистина е чудовище. Надяваме се между малките да хванем и голям. Или изобщо да хванем някакъв сом, защото е адски трудно. Пожелайте ни успех. Ударете един лайк и се абонирайте, за да ни донесете късмет. Ай! Поне е метачка. Ус! Да я щупиш. Да, веш. Сома му! Първия сом за деня, хора. Докато... Да, докато тонката се е... Че му удря, на мен наистина ми удари. Точно по час почнах. 11:30, първия сумляк. Сома му, то е хубав. Не, се, аз ще се оправя. Кузбе! Е, сега се оправям, тук е слава му ръкавицата. Човек, видя ли как сгъна тая туяга? Да, и удари и това. Мете. Колко ще се сега? Колко трябва да бъде? 11:30 старт. Трябва хъс, злоба и мете не до гроба. Ева, тайгър! Дай бе, спокоя, аз съм такъв играч, роден съм по камъните. Ох, куче! Хайде, сома му! Ус! Ох, гледай как е фърлил мъзгица. Ей, укъпали ме, бе! Идвай тук. Ма това не се дава без бой. Ева, бе, тигра. Де пихлите ти. Хубав, его, виж. 80 санта. О, сома му. Е, сега е момента за апартамент. Миналия път фанах един през средата и си викам, айде големия. През средата го закусих. Дръж! Ус! На тонката вика, не му е в мечтите. И джам джум, гледай как се прави. Сом ли е, бе? Сом е. Не е мало да впане. Не е мало. Така така скъпи, това е мало ли е? Да, да, да. За тия спортните, да, виж как ти се опитват и за ебаицата от ръцете. Не му давам, съм шаранджия. Шаранджия, кореца. Чакай, даже ще го вада като... Да, гледай само да не ни убиеш с това коса. Ако излети, викаш. Да. Еми, ще трябва да залегаме. Хубав ли е? Не знам. Ама дърп? Не дърп, какво? Не сети ли е? Седи на дълто и какво прави се? Ей, шаран. Ох, котио, ох, котио. Е, няма да търфиш, това ще ти преби. Мали как го зашил? Да. Оп. Е, така ще гепа като костур. Сома му. Топ, батко, човек, видя ли как дърпа? Човек наистина дърпа. Но бъде, че си спредявам. А представиш си 20 пъти колкото. Да. Не, тия не са. Мисията изпълнена. Отивам да проверя към плиткажа, хора. Там имахме по няколко удара. И по една извадена риба с тонката. Другата ловиста клатушка беше на понтон 39-ката. И от всичките ни клатушки тя лети най-много. Просто не мятам с нея, защото ако удари голямо чудовище с тая кука, първо трябва да сме на куката и тогава ще почне да мятам и аз с нея. Явно най-важното е дистанцията. Сега ще се опитам да заобиколя, така че да мятам към стената и съответно ще мятам по-дълго от другите. Да видим тази стратегия дали ще сработи. Не. Бяла, брат, голяма. Голяма бяла. Приткажа. Свръх. Супер бяла удари. Много красива бяла на сомска блесна.
Удари буквално до брега. Три пъти ми побутва, аз си помислих, че съм ударил дъното и накрая ряас! И удари е тоя белчок. Много красива бяла, може би към килограми, 300 килограми, 400. Продължаваме обаче да търсиме големата сумица, а не я няма. А, дребен ли? Е, дребен, ама стом. А, човек, как ме стрескаш. Да, нали? Стреснате. Ти си им цар, пак на Гелевската. Той е това, те е чукнало преди малко. Не е бил сома, но те щом тия чукат тук, значи го не е сома. Това не е мерно. Викше му, те заби хубаво като сомацио. А? Отзад колегата и той е фанал. Стана майна, бати и сеча. Ти дадал си го, това голям сом. Давай, да нори по извади. Видим да обърнем внимание на колегата. Да. Това ще си роби. Аз му говоря, че е хубав сом, той ми вика, той ще си роби. Ще не стегна таван за дупка зима. Релейс нал, то кетч томорал. Шубема я разбираш от това фаро карбон 50. И аз му мога протрих. Моят първия даже го прокреся, това не знам какво си го направя. Ага, да видим колко си голям поне. Аха. Охо. Хай, предавай се вече. Камай. Да стегна таван с дупка, бе. Иска да иди в камъните, не усещаш ли? Усещам го, как да не го усещам. Охо. Огромен съм. Имам ръкавица в тянците. В колата. Три ръкавица. Ще ми слага от сабанен такива блеснички някакви. Пускай. Хубава работа е свърши в това бърка. Не бахме, това е голямо живота. Голямо живота. Около 30 кило е. Всеки сом си мясо на майстора, да знаеш. Ти ли ще го фаниш? Честно ти казвам. Знаеш как се казва? Ще го мачкам още малко. Направо ми идва да стъпва в водата. Бос. Няма да стъпва, ще го докараме, той ще го докараме. Ще го докара до ист. Какво се е? Това така е много неудобно. Още е здрав хайван. Не бързи, не. Не там, бе. Там ще хани. Долу, долу. А, там. Браво, бе. Долу на кучилище. 30 кило е точно. То е много голям, аз не мога да дигна това. Това не ми тръчах. Да. Това не мога да се дигне от тук, това само го държа. Защото не си ял тази сутрин за това. Не съм изпал от нощта. Всички снимки ще са с теб сега, да знаеш. Дигна, ама. Кажеш на баща ти, виж какъв сон това. Оба, аз
Бая си, това е 50 кила. Не, бе. Няма 50 кила. Как ще няма, бе? Колко това проба си имате? Я да видим вътре какво се случва. Гледай какво. Няма да как ще го изпусна. Колко да го изпусна? Гаранция, че няма го изпусна. Аз така съм фанал, че... Ще чекам. Това е голямо. Колко една турба цемента, точно топ. Туичери, сега ще ви покажа проводката пак от начало, но преди това ще ви кажа за нашите партньори от Fish Surfing и как може да изпечелите малка миксирана кутия. Fish Surfing вече стана едно от най-големите приложения в Европа, хора. Ние българите имаме всяка седмица по 4-5 снимки в топ 9, така че ние сме номер 1 в Европа. В класациите на Fish Surfing винаги имаме най-много снимки спрямо другите държави. Тези от вас, които не знаят какво представлява приложението, може да го свалите. Долу ще оставя линкове за iOS и за Android го има. Там може да откриете над 1000 платени язовира в страната и вече има и такива, които са свободни. Може да си избирате места от картата. Картата, както виждате, е пълна с места и може да видите много и разнообразни снимки на риби хванати в България, такива, които във Facebook ги няма. Има много колеги, които именно заради коментарите не качват във Facebook, а си качват в Fish Surfing Yaku. Там може да видите неща и места, където ги няма никъде другаде. Така че ви съветвам да отидете в App Store си и да свалите това приложение и да спечелите кутия. Пишете долу в коментар Fish Surfing и свалете приложението. Така да ви покажа прословутата проводка за сом. Тя не е само за сом, а и за щук. Ай! Ето какво представлява проводката. 2-3 нормални оборота, тук долу се едно спирате, но държите напрежението. 2-3 нормални оборота да развъртите въртележката и тук се едно спирате. Половин оборот спирате. Ето какво правите. 2-3 нормални оборота и надолу много бавно се едно спирате. 2-3 нормални и надолу се едно спирате. 2-3 нормални и надолу се едно спирате. Казах ви, това което правите е 2-3 нормални оборота и вече като стигне до тук, просто е така долу. Това се прави не просто 2-3 нормални да спрете за 1-2 секунди. Тези 2-3 секунди, които съвсем леко въртите на дръжката на макарата, не образуват корем. Докато ако направите 2-3 оборота и спрете за 1-2-3 секунди и се получава един корем на влакното, при което ако има удар, ако има само блъскане или удар или го лапне и го изплюе, вие дори няма да усетите. Защото сте метнали на голяма дистанция, като имате така наречения корем на влакното, няма изобщо да разберете кога ви е ударил и дали ви е ударил или ще разберете, че ви е ударил, но няма да може да го засечете. Именно заради това се прави точно ето така. Не спирате напълно, еми правите е така бавно, мазно движение, така че да обирате корема и след това пак си продължавате. Това може да го ползвате и за щука с клатушка и за други различни риби, но най-вече за щука и за сом. Това е така наречената прословута проводка. Няма нищо тайно, просто клатушката го прави това движение и при паузата пропада леко надолу, но трябва да е клатушка, която може да играе при пропадане. Тя прави това движение. Цък, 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 като направите на паузата пропада, после пак се дига. Пропада, после пак се дига и обикновено на това пропадане хищната риба вижда, че тя е засегната, че рибката е умираща и точно тогава я взима, когато е най-слаба в най-лошия момент за нея. Не докато е активна и докато е бърза, ами точно докато пропада, все едно е ранена и тогава я взима. Може да намерите блесните на място в магазина, тук на Тодор Джебаров 43А в София, а тези, които не сте от София, може да си ги поръчате от сайта twitchfishing.com. Това е, хора. Надявам се, че видеото ви е харесало. Не забравяйте, щупите subscribe бутона, абонирайте се. Ако искате да гледате повече клипове, отидете в Twitch Fishing Shop-а. Там има разнообразен контент, който сте първа ще ви изненадваме с още много неща и качеството те първа ще задобрява. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.